Peach. Vai, parite bene. Vai, mancio. Bravo, amici. Bravo. Super. E brodo è Tony. Ставимо ситуация да играе. Просто! Ти викам аз, трябва да го видиш, айде бе! Не се изпърляме!
Коко! Светли дясно, светли дясно! Пелев, качи! Влади! Тони, защо не сте дошли, бе? Кой чакаш там отзад? Стой, стой, Тони, стой, Тони, стой, стой, стой! Пелев! Пичев, Пичев! Давай, давай! Чакай! Ах, Мичев! Кой твой? Чакай да не се гъйби, да не се гъйби. Нищо, нищо! Давай, нищо! Анто, добре! Влез навътре, много си нас! Влез навътре, има време да реагираш! Влади, наляво! Браво, Даше, спокойно! Ти знаеш да бързи! Спокойно, Влади, сам си, защо бързаш? Да не се свърли само! Защо бързаш, Влади? Позиция на редете! Паряй! Мисли, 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 Велимо, влизай, влизай, влизай! Влади също! Ах, Светли! А сега? Браво, Мичев! Айде, айде, айде! Светли, смело го изпървари, бе! Мичев, отстъпай! Мичев, отстъпай! Давай, Дашев! Давай, Дашев, взимай решение! Там, там! Върни я! Покачай! Късно вече! Късно и с нея, Иру! Добре, Никола, браво! Влади, прецени, Влади! Друг! Тони, затвори обратния пас и отивай! Браво, Дашев! Браво, Дашев! Ангел, по-бързо! Ето ти го, по-бързо! Тони, Тони, не, Тони, не бързай! Хайде вече! Стой, Велинов, стой! Не, Велинов, стой, ме! Тривай! Бягай,
ще поеднеш ли? Браво, Минче! Ваше ви скъра на стола. Няма да успееш. Няма да успееш. Иро! Иро! Де да бързиш да риташ? Ляво! Вики, Вики, Вики! Стъпай! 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 Не бъде играй, не бъде играй! Браво! Браво, Минче! Браво, Коко! Стъпай, Минче! Коко, стъпай! Свети, стой, Вати! Свети, стой, Вати! Тръгвай с нея, Влади! Давай, Свети, да се срещаш! Свети, давай! Лео, влез едно, бе! Той го нямаше даже! Тренер! Анатов, изпълнявай! Тренер! Чакай, играй, бе! Идва Минчев! Минчев! Влизай!
силно! Няма ти, бе! Имаш ли го? Просто! Браво! Виктор, покажи се! Ето той и тя! Ма Виктор, излезе! Ай, какво е, мой тупче? Ето го, долната му се. Ето го имаш кръв, ето го. Миро, сам си, сам си. Отвори, отвори! Първи, бе. Вече, сам си. Набивай на Тони, набивай. Остра. Браво, може. Тони, тръгвай. Дайната го виждаме. Браво, Коко. Браво, Коко. Виктор, отъпай. Отъпай, не се изпърлям. Тръгвай. Това е тялото. Това е тялото. Това е тялото. Качай Марто! Качай Марто! Ай, човек! Пепи! Пепи! Хайде, Миче! Полагаш на шпагат, бе! Не ще продолават всеки път, като лягаш на шпагат, и ти да си лягам. Ей, Никола! Еми, тая на директно, защо трябва да бъдеш към среда? Thank you.
момче. Просто, Минчев, просто, че си пинил бързо, така. Браво, Шанди, просто. Отличен. Отличен. Чакай, чакай! Сигина! Капки, бе. Бледо, спокойно. Така, айде бързо. Залете долу, спокойно. Е, добре, айде, така, бе. Позиция, Марто, браво! Шанди, Шанди, Шанди! Марто, давай, качвай! Айде, Божи! Лево, Минчев! Лево! Браво, бе, Светли! Браво, бе, Светли! Светли, от Минчев, ти да центрираш! Светли, влизай! Влизай, влизай! Марто, сами! Сами, остани отзад! Сами оставаш единствен отзад, прибирай се! Сами! На център, на линията. Прибирай, прибирай! Назад сами! Хубава топка, Минчев, айде! Давай там, там, давай, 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 давай! Позиции! Шанди, отстъпай! Дай, Марто, каче, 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 каче! Газ, Марто! Ето я! Браво, Марто! Божи! Браво! Лево, Минчев! Минчев, пребори се! Давай, давай! Светли! Светли! Браво! Това е празно, бе! Къде ти взема водиста? През време ли да минеш? Нека да шкам шам. Дай дълбочина! Минчев, ляво! Браво, Минчев! Просто играй! Няма нищо добре! Там, там оставаме! Давай! Шанди, мисли! След ти на коли, бе! Шандурко, скасявай! Не се изхвърляй! Марто! Браво, Марто! Бошка, овладей, бе! Минчев, Минчев! Усиле! Не се изхвърляй! Браво, Шандурко! Празно! Празно да гони! Празно да е, намери го да е! Айде, Бождаре! Тялото! Няма как да мине пред теб, ако е тялото! Ей, ама, той те мести като салфетка, бе! Емяна! Млади! Янко! Ей, Бошка! Слови това тяло, как се помести! Thank you.
Дай Миро! Чакай, добре, чакай, смяна! А хората пред Миро, не гледайте матча. Айде сега. Миче, давай. Давай сега, усилен, браво шан. Може каля? Да. Не бий, отскубни се! Дай, земя! Добре, добре, мах! Добре, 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 няма как да стол, стол. Хорошо ли съм там? Дай! Може да ги! Браво, мах! Айде, де! Долбавно! Утре стана! Кой да влезе? Сам си, сам си! Защо бе, Марти, бе? Защо бе? Шанди, далече сте, бе. Айде, служи тялото, аз така. Спри се малко, бе. По-спокойно игра, бе. Всичко те не е юрош, бе. Браво! Браво, Сами! Сами ли спорам?
Сами направи две гри. Ако беше партия за това, че види. О! Литва. Е, това е Литва. Литва. Кой е? Този, оценцата ще това. Беше вратаро. Да, да. А викам само Томи, познат от нека няма небе, не играеш ли там? Да, да. Добре. Постъпилка. Запази я. Айде с тялото, давай, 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 давай! Коко, айде да те видя. Браво, Бошка, за спечелването на фала! Коко, искам хубав фал! Айде, Коко! Божи, изтегли се към мене! Давайте към наказателното и към дуспата! Тони, Тони, изтегли оттам! Искам да я лети като съм дай, дай! И макаря да се бре! Ако трябва, ще го чипнем. Ой, Коко, браво! Точа не е вътре! Айде, Бо! Айде, Тони! Айде, Тони! Дай, Тони! Браво, Тони! Браво! И това е добре! И това е добре! Вали, това не е добре! Бошка, дай, усилие! Веринов! Веринов! Уходи, бе! Ти я пуска се дно, моля те! Айде, Даши! Тони! Тони, скъсай му ушите, бе! Тони! Тони, гръмня ти! С едно! Слагаш вътре и ще вкарваш гол! То пак на него, бе! Той греши, ти пак не даваш! Браво, браво, бе! Браво, Коко! Браво, Коко! Тонче позиция, давай! Добре, добре на долната! Тони, не! Айде, Тони, отивай! Тони, отивай! Добре, нищо, нищо, нищо! Браво, Вики! Дай, Велио! Усилия, мой Тонче, усилия! Ако Вики! Браво, Тонче! Може да правиш, като ми издаваш извън на къде!
председател. Добре. Абе, Гони, гони обратния пас да не е смисъл, да не играй навън. Ти отиваш да пиеш, ама му остави да играй навън. Колко навътре? Миро! Отстъпване, Влади! Стига си отстъпване, детето, бе! Браво, Коко! Thank you.
Никола Димов. Вики, ела. Мартикачвай! Айде, Марто! Тръгвай към нея, бе! Много си далече, Минче! Много си далече, Минче! Трябва да си пренесел вече! По-близо, Владик! Не, къде си застанал? Пълни каква дупка има! Thank you.
Точно така! Велинов, право за него борството, стой така! Точно така! Велинов, качвай! Пет! Два! Пепи! Два! Шанди! Тук! Браво! Айде да го убежвам! Чак, чак, чак! Много хубава атака, браво на тиск! 5 секунди, чак, чак! Чакайте си още! Това беше много добре, браво! Пет, идва си момента сам! Удадене си! В момента си идва сам. Ако къснете 200 пъти, винаги това се получи. Да! Играй, играй! Не! Стига, Миро! Това е загубена топка! Ето ти! Ти си е пускал! Шанди! Велечко, Велинов, качвай! Иди бега пред! Давай! Идва! Нищо, нищо! Като идея, добре, разбрах го! Давай, играй! Много добре! Много добре! Браво! Даше, браво мое Томче! Добре ли си, Тони? Браво мое Томче! Колко е браво за подаване! А не, има! Няма фал, обаче има! Това е пълна простотия! Идва! Браво! Лично! Браво! Хайде смело бе, имаш пространство, давай! Давай! Добре, браво, Марто! Коко, центре! Влизай, влизай, влизай всички! Влизай на център! Ало, отива, отива, отива! Отива, отива! И чакай, Коко! Давай, влизай всички, той свърши матча, давай! Хайде, Миро! Хайде, Миро! Хайде, Миро, влизай!